Здравейте! Днеска се намираме в село Мезек да посетиме една от най-големите тракийски куполни гробници. В момента сме се отправили на път точно преди нея. Оставихме колата на паркинга и се отправяме към самия и вход да разгледаме отвътре как е. Температурата е над 20 градуса. А сме 10 декември. И има страшен вятър. Надявам се да не го чувате. Село Мезек се намира до Свиленград. На няколко километра от гръцката граница. Важен човек, който предполагаме, че няма какво да е друг, освен някой местен владетел. Неговите останки са положени на ложето с един нагръдник, който се явява почти единственото нещо, което открито погребалната камера, изработено от желязо, с златно покритие, богато окрасено се пише за тракция орнаменти и една метална рамка с размерите на ложето е намерена, но тя е била щупена на две парчета и покрива тя небрежно стърни на стената. Тялото на ложето с нагръдника символа на неговата власт и тъй като той не е просто някакъв си владетел, ами от така наречения тип цар жен, затова биват извършени едни ритуали по неговото обожествяване, които 3-5 дни, които когато свършат, тялото му е извадено навън, изгорено и това, което е оставено, го връщат в едната урна, може би от дясно тази е по-големичка. А в също положената урна предполагаме, че са поставили останките на една от жените му, тази, която има очета да го продължи в отвъдното. Като в случай, че не се случи някакво невероятно съвпадение и двамата не загинат в един и същи ден, тя ще бъде доброволно мъртвена, изгорено тялото и поставено там в другата малка урна. И това, което така или иначе някой е нарекал гробница, започва да функционира като хералон. Храм, място за преклонение пред останките на обожествен владетел, митичен герой, жрец, различни наименования, един и същи човек, светилище, портал към отвъдното, някои дори казват, и така поне 50 години. 50 години, за да стигнем от бронзовите предмети при сторежа на гробницата, за да стигнем до златните предмети, по всяка вероятност от периода на нейното запечатване и затрупване на средата на 3 век преди Христа. Те 50 години се счита, че доста хора са минали от тук да му се преклонят. Всеки следващ ход съответно от дете предвидени в погребалната камера е по-нисък с цел като влизаме вътре, естествено да му се покланяме. Правят сродно изтъркане. Някои от нещата, които намерим в Дромоса, може би са и дарове от поклонници. И вече в края нещо, което е наистина необичайно, да речем, защото в другите дали ги наричат гробници или не, но да речем, доста от тях се предполага, че ако не е вътре да са положени останките на владетел, то поне там за ритуала, пък след това може и другите да ги оставят. Нали, наистина могат да са светилища, както ви казах, и по-вероятно да са светилища. След това се функционират, нали, изглежда сега вече различните обекти, различните места, различно време са функционирали. И в края, нали, се нареждат вече даровете, ти пишеш за тракийска погребална церемония. Те са запечатани и затрупани, за да може да се запазят от ограбване, оскверняване и разрушаване. Само че тук непосредствено преди да се случи това нещо с запечатването, биват извършени тези вторични погребения, можем спокойно да ги наречем, в тези вторични помещения, каквито се явяват предверията. И още вече в по-маловажното помещение Дромоса, се нареждат кон, колесница, куче и отзад предметите, вече да се завърши тракийската погребална церемония, всички елементи от нея да са на лице. След което запечатваме входа с плътно зад камените плочи, че чак вътре да не може да не прониква никакъв кислород,
и затрупваме цялата гробница, която между другото е най-дългата, която открива в България и една от най-дългите на Балканите, близо 30 метра. След което тази толкова дълга гробница ще трябва доста голяма могила да затрупваме. Тук конкретно 90 метра в диаметър в основата, 16 метра висока при последните изнервяне и считано, че около 50 000 кубика пръст има насипани отгоре. Хората, които участват в това, доста по-трудоемко дори от прежде на самата гробница, така наречена. Тази трудоемка дейност ще бъдат доброволно мъртвени последните изнервяне, за да няма живи свидетели на место на хождението на това свещено място, което наистина 2200 години остава скрито, къде се натъкнат съвсем случайно, нали, нашите местни маняри. Като и това, за да се държи пръста, както защото пръста Русъм бяха се споменали, и тук е имало отвън такъв зид крепида, но тя за съжаление е разрушена, нали, която да държи пръста. И така приключва историята. Сега в масовата информация, то не че е много разпространено, но нали, което може да се срещне, че заради необичайния брой на погребаните хора, които са, приборихме ги поне 4, а може да стигат и до 6 проекта, нали, на повечето места пише, че това е фамилна гробница, принадлежаща на богат тракийски аристократ и неговото семейство. Само че добре де, ама това там нататък почват едни такива противоречия, от които това е едва ли не в този повече се яви единствената такава фамилна гробница, ако сте е гробница, нали, в България, защото повечето, при повечето, нали, дали вътре са поставени останки или не, но и дори ако става въпрос и за Старосел, нали, защото не споменахте, нали, там са, има предположение, че са погребани дали просто в нея или отвън, поставени там останките и това ще е светилище, нали, на един от най-известните одриски царе, дори може би най-интересният като личност, Ситал. Поне по малката информация, която ние имаме. Тук говорим за някакъв така по-скромен местен статут, поне, да, както се казва, за него си и за приближението му си е бил навъзетел. Нали, след като е най-отгоре на всички наоколо тук, то няма какъв друг да е. А дори вече тогава в тези години нямаме одриско царство, за да имаме главен одриски владетел. Ма това не значи, че като имаме одриски владетел, няма други. Когато е съществувало именно по-ранно време 5-4 век одриското царство, така е било в най-силния си период, той е имал една федеративна структура, която гласи, че над този главния владетел имаме още няколко такива местни, които не са длъжни да му се подчиняват, а когато той обикновено така успее да ги обедини и да насочи тяхната, без съмнение, доста сериозна военна мощ към външни така врагове, това се случва или чрез предварително заплащане, или чрез дял от спрячката, но няма такъв случай, който ви кажа, айде тръгвайте и други, нали, тази сте така просто да му се починят, просто такъв вариант няма. Особено племената, които са обитавали, родопите, които между другото са били най-елитната част от тракийската войска. Айде страшните войни, най-големите бойци. И така, другото противоречие е, че този промежуток от 50 години, ако приемем, че налича е фамилна, от когато бива погребан първо главата на фамилията и след това 50 години чак, нали, до следващите, нали, които са един по предметите. Едва ли са ги погребали по-рано и след това са сложили предметите при тях по-късните. Няма как да стане. Затова тази разлика от 50 години между едните и другите погребения, при тогашните продължителност на живота са поне 3-4 поколения, което, нали, малко е така, малко е абсурдно, да, да. И затова по-скоро, нали, се счита, че си е била така царска гробница, пак, нали, с условието, че просто името се е, нали, вече утвърдено.
но необичайно тук са погребани с един по-късен период и още хора, които явно не са били случайни, след като са носили тези изцяло златни предмети, защото има немалко случаи, в които тези предмети могат да бъдат глинени. Нали, поне тук на тази огърлица, тези елементи от глина, топват ги в златен разтвор и така се правят огърлици, венци, масово разпространено и не е имало проблем, нали, че е така, такава изработката. Но имало е хора, които са успявали да се позволят изцяло златни накити, както са тези тук в случая. И тук, нали, до там приключва историята с гробницата. Информацията, която знаем за нея, е изцяло на база на проучването на професор Богдан Филов и научния му труд по този повод. Една книжка много интересна, която дори наскоро я произведоха. И на този етап това, което знаем, както вече ви казах в началото, гробницата е отворена само тук на 50 км пода и вътре може да влезете, да си разбиете оригиналата, да си направите снимки. Няма рисунки, което от една страна е жалко, но от друга страна поне можем да си гледам в оригиналната гробница и няма ограничения в това колко време ще стоим в нея. Имаме едни интересни холограмки, триизмерни изображения на някои по-интересни предмети, които са намерени вътре. Си ги разгледайте тя, ако имате някакви въпросчета, сега или навръщане, с удоволствие ще ви отговоря, нещо, което не ви е станало ясно. Надявам се да ви било интересно. Благодаря. След малко ще влезнем в гробницата, да я разгледаме и да ви я заснема. А вие не забравяйте да подкрепите канала ми с лайк и шер и да се абонирате. Аз ще изчакам хората да излезнат, за да ни е по-спокойно вътре и да мога да ви заснема всичко. Ето ни на входа на самата гробница. Тракийска куполна гробница от 4 век преди новата ера, запазена в оригиналния си вид. Тук са намерени златни, бронзови и глинени предмети, които показват високите постижения на тракийското изкуство. Паметник на културата. Време е да влезнем в нея. Тук вече е по-тихо. Гробницата в село Мезек е една от най-представителните тракийски гробници по нашите земи. Тя е била използвана първо като гробница, а в последствие и като храм. Интересен факт е, че температурата в самата гробница е постоянна около 18-19 градуса. Гробницата се намира в началото на село Мезек. Малко след влизането в селото трябва да се свие наляво. Има указателна табелка. Могила. Могилата, под която е разположена гробницата, се казва Мал Тепе, което от турски значи и манярска могила. Интересно защо ли? Гробницата е открита случайно през 1931 година. Като малко след откриването ѝ започват археологически проучвания под ръководството на професор доктор Богдан Филов и доктор Иван Великов. Любопитен факт е, че могилата на гробницата Мал Тепе става известна години по-рано, през 1908 година. В горния насип е открита бронзова скулптура на глиган в естествен ръст. Откривателите са местни жители. По това време село Мезек се намира пределите на Турция. Въпреки че населението му е българско, по тази причина ценната находка, бронзовия глиган, днес е част от експозицията на археологическия музей в Истанбул. Землището на село Мезек става официално българска територия през
1912 година, по времето на Балканската война. Популярна реплика на бронзовия глиган може да се види и днес на Мегдана на селото. Вече сме и в предверието на самата гробница. Тук трябва да се наведеме, както каза човека, седно се покланяме. И вижда се колко е изтъркан пода, стъпалото. И сега се намираме в самата гробница. Определено има страхотна акустика. Това е било самото ложе. А тук се вижда колко плътно самите камъни са сдявани и са напасвани. Тук са останки от самата врата, с която е била затворена гробницата. Както разказа човека, това е най-дългата гробница, открита в България. Тя е дълга цели 30 метра до самата главна зала. А ние е време да се отправим към крепостта. Ето ни вече и на средновековната крепост в село Мезек. Тя се намира над самото село. Провериха ни билетчето и е време да се отправиме към входа на самата крепост. Интересна е самата конструкция на крепостта. Входа е направен долу в дъното и в дясно. А тук надолу е пропаст и е стръмно. И всичко е направено с цел стратегия. За да бъде нападната, трябва да минеш от тук. А то ти се пада от дясната страна и си незащитен. Обикновено от дясната страна държиш меча. Щита ти е в лявата. И отгоре те обстрелват. Интересното е, че самата крепост си е имала и собствен водоизточник. Ако бъде обсадена, да не остават без вода, защото водата е най-ценното. И ето ни, вече пред самия вход на крепостта. Вътре в самата крепост има също друго нещо, много интересно. Но него ще ви го покажа малко по-късно. Останете, не спирайте видеото. Вече се намираме вътре в самата крепост. До този момент най-старите находки от района на крепостта са от 11 век. А най-много открити находки са от периода 13-14 век. Тези факти дават основание на археолозите да заключат, че крепостта е построена през 11 век. Смята се също, че е използвана интензивно до падането на района под турско робство. В общи линии името на крепостта Мезек не е много ясно. Някои учени смятат, че името на крепостта е Неозиконт. Това име се споменава в аналите от византийските хронист Никита Хуният.
е възстановена. Може да се качиме до някъде в нея. Това е една от отбранителните кули. Доста е тясна, както забелязвате. Или аз съм доста голям. И двете са правилни. Интересен е покрива. Самия купол. Как са наредени камъните. Де факто те са каменни плочи, а камъните, самия зид почва от тук. Нагоре вече почват камъни да събират. По-подробна информация за крепостта ще остава долу в описанието. Тя е доста облагородена и е превърната в, като в паркче за отдих. Препоръчвам за семейства с деца. Има къде да потичат, хубава гледка, чист въздух. Има масички. Могат да си направят питник. А сега се отправяме към по-интересната част в самата крепост. Та, разбира се, не е този шах пред нас. Ами е там отсреща, под българския флаг, това е немски бункер. От времето на Втората световна война. И бил построен. А отгоре е българския флаг. Даже сега са му затворили вратата. Предишния път, когато идвах, можеше да се влезне вътре, но както се сещате в България, всички други такива обекти са превърнати в тоалетни и в кошчета за буклук. Сега се намираме върху самата стена, която ни открива страхотна гледка над село Мезек. А над нас се намира връх Шейновец. На него също има изоставен бункер, в който не може да се влиза, той е зациментиран. Тишина и спокойствие. А ние е време да се отправиме към колата. Към други интересни места. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и да го последвате. И най-вече камбанката, за да получавате известие всеки път, когато добавя ново видео. А за ново видео се стрема всяка седмица да има по нещо ново и горе-долу интересно. Можете да изказвате вашите коментари или желания къде за места, които да посетя или за неща, които не ви харесва. Приемам всякаква критика. Идеята е да се развиваме и да стават все по-интересни и приятни за вас. Ето ни и над самата порта. Интересно е дали ще познаете къде е бил водоизточника някога в самата крепост. Той се намира пред нас в самата кула, където е дървото.
доколкото си спомням, там беше. Самото дърво го издава, че има влага. Ако греша, може да ме поправите. Интересното е как е била измислен стратегически. Ти вървиш, крепостта пада от дясната страна. Дясната страна обикновено държиш меча и си незащитен. Защита ти е в лявата ръка. Следователно ти си открит от дясно. А крепостта ти се пада от дясно. Било е доста трудно да стигнеш до входа, без да се дадат доста жертви. Ето ни и навръх Шейновец. Сега се изкачваме. Това е някаква ретранслаторна станция. Като погледнете нагоре, ви се завива свят. Ето го е над нас. Другия немски бункер, за който ви казах, долу на крепостта. Малко да потичаме, да загреяме. Ето го пред нас. Той е и паметник. Предния път, когато идвах, беше обгърнат в мъгла и почти нищо не се виждаше. Днес е горе-долу ясно и мисля, че ще се открие страхотна гледка. Шейновец се намира в източния дял на Родопите, на територията на община Любимец и югозападно от село Мезек. Височината му е 703 метра, точка 6. Върха е известен сред местно население още и с турското си име Курткале, превод Вълчата крепост. Тук на 5.10.1912 година става първото сражение в Балканската война. В него загиват 14 от охраняващите котата войници от 30-ти Шейновски полк. Дал името си на върха. На самия връх има изграден издигнат паметник в памет на загиналите. Днес на върха се издига и телевизионната кула с височина над 100 метра, която се забелязва отдалече. При хубаво ясно време върха, от върха се вижда Бяло море, Гърция. До самия връх може да се стигне с автомобил, като се мине през село Мезек. Днес едва ли ще успеем да видим Бяло море, което е пред нас, на обгърнато в мъгла. Отреща има язовир. Не знам доколко се чува от силния вятър, но мисля, че забелязвате как ми вее гривата. Тук има много силен вятър. Направо те мести.
но гледката е зашеметяваща. Нищо, че не сме на много голяма височина, само 700 метра над морска. А кулата, имате чувство, като се движат облаците, все едно самата кула се движи. Какво ли е усещането да се качите на нея? Ето ни е над самият немски бункер. Както знаете, обичам по-екстремните маршрути малко. И затова няма да се спуснем по камъните, по пътеката, която е направена, по която се качихме де-факто. Ще се спуснем по тази скала и ще минем през самия бункер. Който е затворен за посетители. Но се личи каква масивна постройка, за да може да издържа на бомбени удари. Драги приятели, това беше края на едно ново наше пътуване, което ще ви покажа. Страхотни гледки, страхотна местност. Заслужава си да бъде посетено. Бих ви препоръчал да посетите Василенград моста. Той е уникален. Много красив и поддържан. На река Марица. Бих се радвал да оставите по един лайк на видеото, коментар и ще се видим следващия път, на следващото наше пътуване. Благодаря, че бяхте с мене.